Здравейте! Ние сме Безрукола и днес идваме с една страшно любима семейна рецепта за салата. Салата с риба и то не каква да е риба, а консерва. Рецептата е руска, идва от наши скъпи приятели от Русия. Правили сме много пъти и наистина е прекрасна. За да направите тази страхотна салата, ви трябват предварително сварени, охладени около 800 грама картофи. Може да сложите и по-малко, ако предпочитате по-здравословен вариант. Но ние сме приготвили това количество. Трябва да ги сварите с обелките в подсолена вода. И след това, когато изстинат, да ги обелите, защото така вкуса на картофите е по-различен, по-наситен, по-вкусни са като цяло. Към тях ще добавим едно яйце. Може да сложите и повече. Тази рецепта е домашна, няма някакви специални съставки. Виждала съм салатата и с 3-4 яйца дори. Следващата съставка е краставица. Трябват ни приблизително 2 краставици с този размер или една голяма краставица. Аз ще ги нарежа с моето ренде на едри трипове. Ето горе-долу с такъв размер, за да се усещат в салатата. Следващата съставка е една връзка зелен лук. Знам, че в много български семейства да се смесват картофи, яйца, краставици и лук се счита за не много правилно, но в тази рецепта се слага точно зелен лук и не го пропускайте, защото той прави салатата много по-пикантна. Следващата съставка са репички. Репичките имат крупкавина, която ще допренесе също за нашата салата. Моите са огромни, затова ще сложа 3. Ако са по-малки, сложете повече. Ако измерваме всичко в чаши, може да се смята, че количеството на картофите е 2 пъти повече от количеството на краставиците, а те са равни на репичките и на лука. Тоест, ако има 2 чаши картофи, слагаме една чаша репички и една чаша лук. В Русия готвят тази салата с риба сайро, но тъй като в България аз не можах да открия тази риба, въпреки че преди се продаваше, но сега вече няма, не може да се намери, затова взех филе от скумрия. Смятам, че ако я направя с скумрия, ще се получи почти същият ефект. Изведете рибата от консервата. Трябва да вземете риба, която е просто само в олио. И я накъсайте в салатата. В последствие, докато я разместваме, тя, разбира се, ще се изгуби, няма да остане така на парчета. Аз използвах 2 консерви за тази рецепта. Всяка една от тях е по 170 грама. И накрая, но не на последно място, ще нарежеме половин връзка копър. Нарежете го на сито, колкото ви е възможно. Сега вземете една чиста купа, за да направим дресинга, с който ще залем нашата салата. Първо в купата сложете сок от половин лимон. Пресадете го, за да не падат никакви семки. Към него ще добавим една голяма супена лъжица водка. Това е тайната съставка на нашия сос. Половин чайна лъжица черен пипер, една чайна лъжица сол и разбъркайте добре. Към това ще добавим майонеза. Аз използвам тази провансалска руска майонеза, която се продава в Березка. Може да използвате и българска майонеза, но по принцип руската има един по-специфичен вкус. Ако използвате българска, то тогава добавете и една чайна лъжица, примерно горчица, за да може да докарате този вкус, който има руската майонеза. Разбивате това добре и залейте салатата, след което трябва, разбира се, да объркате много добре. Ако обичате по-майонезни салати, разбира се, можете да наблегнете на още майонеза. Ние предпочитаме по-леките варианти и затова смесваме с лимонов сок и водка. Водката придава един много пикантен вкус на салатата и като цяло тази салата е просто невероятно мезе. Разбъркайте добре и обязателно оставете да престои в хладилника минимум 2 часа, а по-добре, ако имате такава възможност, цяла вечер. Вкусът на тази салата е просто невероятен. Сега ще се опитаме да оформим като риба, за да бъде по-красива при поднасяне. И сега ще направим люспи. Ще нарежа краставица на възможно най-тънката част на рендето. Ще ги подредим ето по този начин, като ги застъпваме като люспи на риба всъщност. Целта е да получим същият ефект. Ако ще ни е зелена рибата, но ако се сещате за други начини за оформление на това блюдо,
Може да ни напишете отдолу в коментарите. Защото винаги е по-хубаво, когато сервираш салатите в някакъв по-празничен вариант. За око на рибата използвам една маслина. А за опашката ще нарежа пак с рандето тънки стрипсове от краставицата. И накрая ще направя и няколко морски звезди от този плод, който между другото е кисел, изглежда страхотно и просто ще доукрася с тях нашата риба. Аз мисля, че той се казваше карамбол, но може и да греша. А ако вие се сещате как се казва, напишете ни отдолу в коментарите. Знам, че го казвам често, но тази салата е просто невероятна на вкус. Тя се приготвя много лесно, продуктите са достъпни, има ги абсолютно навсякъде. Резултатът е уникален, ще очаровате всички на масата. Надяваме се тази рецепта да ви е харесала и ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукова.